Преди да говорим за фискалната, как да кажа, фискалната политика на тази коалиция, господин Станчев, бяхте написали една серия от статии. Всички толкова много се страхуват от главния прокурор Цацаров, а вие написахте статии с закачливото заглавие «Ако бях главен прокурор». Последната беше, че бих арестувал самия себе си, защото тези неща, които той преследва, аз ги правя много отдавна. Аз обяснявам какво са банките, защо са банките, каква е политиката, какво трябва да бъде стабилност, какво не трябва да бъде стабилност, кое е правилното в правната система на България, кое не е правилното и прочее, и прочее. Другите предишни две бяха защо ми тежи толкова много работата на главния прокурор и защо аз не бих могъл да я върша, макар да съм средно интелигентен. И първата беше, ако бях главен прокурор, какво бих променил в правната система. И то беше на първо място да се промени конституцията и ролята на главния прокурор в нея, защото независимо дали това е господин Цацаров или Красен Станчев, главният прокурор се оказва, на английски му казват кингмейкър, този, който избира кой управлява страната. И естествено, днес господин Борисов да каже това. Значи, очевидно е, че действията на прокуратурата, нали, естествено, попада веднага в новините. Но интересното в тези действия е, че от втората седмица на управлението на този главен прокурор, това беше едно влизане с качулки и разни други такива неща в ЕРП-тата, защото били монополисти, което просто не е вярно. Просто ЕРП-тата не са монополисти. Те са такива по закон. И този закон не беше изпълнен на 1 юни 2007 година. Те би трябвало да престанат да бъдат с либерализацията на пазара, монополисти на пазара. Но то не се случи заради НЕК и управлението на енергетиката. Но както и да е. Апропо днес, прокуратурата тогава, и ДАНС пак е влязла в НЕК. Точно така. Но от тогава, то е сега по други причини. Но от тогава до сега винаги е ясно коя е тезата на прокуратурата. Винаги е ясно в чия политическа полза са действията на прокуратурата. Аз не смятам, че има каквото и да е прилика, нали, с румънската прокуратура, освен в едно, защото в румънската прокуратура също има злоупотреба с власт. Както във всяка една абсолютна власт. Тъй като там казват, че това е разбило политическа... Значи, възможно е и има такива индикации, че в Румъния има прекаляване, нали, с разследването по повод и без повод. Очевидно е, че в Румъния са спрени няколко големи инвестиционни проекти, които са напълно законни по румънското законодателство, напълно законни по европейското законодателство, просто защото хората, които са договаряли тези неща, това става дума за най-вече минния сектор, минерални права, подземни, изкопаеми и така нататък, са заподозрени от прокуратурата в злоупотреба, макар да е очевидно, че такива злоупотреби не би могло да има при тези процедури, които са прилагани при концесиите. И от страх не тръгват сделките. Това ли е? Просто в момента, в който почне разследване, спира всичко. Как така и в България. Вие може да сте най-добрия бизнесмен, да речем, на Слънчев бряг, но тогава, когато почнат да ви разследват, нали, хората престават да търгуват с вас. Нали, няма да ви изпращат туристи и разни други такива неща. Добре, до тук по тази гореща тема. Сега Красен Станчев, председател на управителния съвет на Института за пазарна икономика. Още нещо, преди да говорим за бюджета на правителство, за това дали ще има актуализация и така нататък, и така нататък. Казах на зрителите в началото днес, търпението на Еврокомисията спрямо Орбан преля. И започва процедура срещу Унгария за това, което се прави. Не само по отношение на медиите, защото апропо днес излезе пък класацията на Репортери без граница, че България отново е на последно място в Европейския съюз по свобода на медиите, макар да се покачва нагоре с 4 позиции. Много неща стават в Унгария. Какво мислите за Сорос и този университет? Значи, аз познавам финансирането на университета от първия ден. 91-а година, за малко, или началото на 92-а, за малко Централния европейски университет да бъде учреден в България. Защото какво ще да стане? Защото виждате, че Сорос е така обект на постоянни нападки на определена преса. Ще стане втори много добър на световно ниво университет, заедно с американския. И то много по-напред от всички останали български университети. Тогава Прага и Будапешта
местните власти, включително под влияние на Орбан, не искаха да уредят имуществените въпроси. Знам финансирането. Аз отговарях за университет, тогава работих в отворено общество, отговарях за програмата университети и под тази случайност участвах в целия процес. Финансирането на университета в Будапеща, Централно-Европейския университет, е абсолютно нормално по всички правила на финансирането на университета и то става през един фонд. Това, че е регистриран, нали, примерно в Делауер, няма никакво значение. Това поевтинява управлението на университета и това се смята за нормална практика. По-голямата част от неправителствените организации, световните неправителствени организации, всъщност се управляват от офшорни зони. Срещу тях никой не роптае. Не виждам какъв е законовия мотив и какъв е политическия мотив на Орбан. Но очевидно, че нарушава... Спокойствието. Не. Нарушава принципни ценности на Европейския съюз, а това е независимост на университетите. Орбан нарушава, да, не университета. Да. Апропо да кажа и тази информация, че руските власти по всяка вероятност ще обявят не за вражеска, но за нежелана фундацията на Ходорковски, отворена Русия. Това е едно съобщение, което излезе преди малко. Имаше подобни идеи за промена в наказателния кодекс в България. Тогава една работна група, това е 13-14 година, копираше от руския наказателен кодекс разни неща. Все още има настроение, дори патриотите имаха такова настроение както се казаха, да бъде ясно кои дали са български, нали, тези, които организации, които финансират български начинания и така нататък. Това за сега май в България е отпаднало, но съществува тази опасност да се копират лоши практики от Русия. Знаете ли кой е най... Включително наказателния кодекс по повод така наречените икономически престъпления. Има една много интересна динамика на това законодателство в Русия. От 2010-2011 година до сега са добавени 53 нови икономически престъпления. Тоест, руската прокуратура получава относителна свобода на толкова кой е хубав, кой е лош. Кой е лош. Само кой да кажем, за да завършим с Унгария, че Сергей Станишев, председател на партията на Европейските съюз, социалисти, днес в Твитър се обявил в защита на Централно-Европейския университет, т.е. в защита на Сорос, което е любопитно. Така консерваторите го направиха преди това. Интересно е, че в България нито една политическа партия не се изказва. Има време. С изключение на, ако не се лъжа, да, България. Сега, връщаме се към правителството Борисов 3. Казах ви, Бойко Борисов, лидерът на ГЕРБ, утре ще получи мандат от президента Румен Радев за съставяне на това коалиционно правителство с националистите. Вие казахте в началото, че много по-малки притеснения наистина трябва да имаме от това дали ще се спазва бюджетната дисциплина, защото беше отворена кесията по отношение на минималните пенсии. Освен това има голям спор с работодателите в момента. Да не забравим и това за минималната работна заплата. Пак зависи. Икономическият коментар винаги има два много задължителни компонента. Първият е обясняваш на хората защо това, което те мислят, че могат да управляват, не могат да управляват. И втория, в сравнение с какво? Това правителство ще започне работа в една много комфортна ситуация. Преди това споменахме и госпожа Касидова беше в едно правителство, което трябваше да решава проблем с външен дълг, който беше почти 100%. Айде не 100, но под приблизително 100. Малко под 90% от брутния вътрешен продукт. Нямаше резерви. Трябваше да се натрупва резервна маса на емисионно отделение на Централна банка, за да има повече пари в страната и така нататък. Значи, това правителство няма такъв проблем. Това правителство има комфортен излишък, може да посрещне някои разходи, каквото и да направи с пенсиите, аз не смятам, че тази година те ще имат необходимост от актуализация на бюджета. Това е добре и това е основанието на министър Горанов да се съгласи с условията на патриотите от предизборната кампания. Друг е въпрос, че това е глупо. То е глупо, защото изменя стимулите за участие в пенсионната система. Аз не съм съгласен с нея, но има стимули, които са добри и системата работи. Хората 3 или 4 години вече плащат повече в НОИ, отколкото са плащали всяка една предишна година.
те плащат тази година 1% повече вноски, отколкото миналата година, защото миналата година, септември месец, беше променено това законодателство. Онова, което се предполага като текущ бюджетен излишък на НОИ за тая година, ще бъде изядено от тези повишения. И в същото време вие отваряте риска онези, които са били редовни платци до момента, но не са били на най-ниското, т.е. работили са повече, получавали са повече, да, или по някаква причина, нали, са внасяли повече, или техните работодатели са били по-коректни. Изведнъж тези хора и тези работодатели получават обратния стимул. Т.е. да, добре, крият. Ние за какво се стараем толкова време? Ето, заради това Иван Нейков, бившият социален министър, когато покани в студиото, той каза, Иван, да, отиваме едва ли не към централно-азиатския... Любо Дацов, Лъчо Богданов, ако не се лъжи, и при вас и на други места, Георги Ангелов, Петър Ганев, Георги Ганев, моя скромност, и не знам още кой, икономистите и работодателите, всичките сме на едно и също мнение. Така не се прави. Така не се прави, защото се нарушават стимулите, първо. И второ, това означава, че до година вие ще имате проблем в бюджета на НОИ. Няма начин да го няма. Това е, и тогава голямата... ще почне да се дърпа. Това, нали, от... е голямата проблема. Да, изобщо други... проблемът с нарастването на дълга в България. Дълга. Дълга държавния на... дълг. Не, защото... аз не смятам, че това е проблем. Защо? Защото е малко спрямо брутния вътрешен продукт ли? Не, защото има възможност да се обслужва, защото този дълг, който беше гласуван от предишния парламент и за който разни хора, като Михаил Мирчев и разни други, да ни плачат в момента, всъщност се използва за изплащане на стари дългове и всъщност се поевтинява. И до края на годината, вероятно, ще имаме намаляване на дела на, на дълга. Дълга брутния вътрешен, да, продукт. Апропо, тъй като ще говорим малко по-късно с София Касидова за еврозоната, сега така, тази тема поради най-различни причини не се повдига за влизането в ERM2, но какво... Не, напротив, колкото знам. Първо, това беше част от предизборната кампания. Хора, свързани с НДСВ, повдигнаха въпроса. Господин Горанов обясни, че процесът е започнал. Той наистина е започнал и аз му вярвам, че той се старае да направи най-доброто, което може да направи. Процесът, обсъждали сме го с това с колеги, процесът ще отнеме около 2 години. Това е най-хубавото нещо, може би, което може да направи правителството Борисов 3. Да вкара България в ERM2. Но не задължително да влезе в еврозоната. Еврозоната, както съм казвал друг път тук, трябва да почне да съответства на фискалната дисциплина и на условията на фискална дисциплина на България. Затова ви питах, дали има рискове за фискалната дисциплина на това правителство. Да, изведнъж се окажат много свободни пари и относително лихви, ниски лихвени проценти. Задава се края на на ефтините, на безплатните пари. Това е, ако гледате политиката на Европейската централна банка, ако гледате онова, което се оказва в разположение на правителството при влизане в еврозоната, навсякъде кредитите винаги са поевтинявали спрямо някакво средно равнище. Тоест дори увеличаването... В момента поскъпването на кредитите на парите лихва, няма да се отрази на България. Исторически лихвата за рефинансиране на правителството в момента е най-ниската. Тоест ние знаем последната емисия на дълг, която беше някъде, доколкото си спомням, 2,24%. Даже сравнение... Госпожа Касидова, може би по-добре си спомня, съжалявам, че не мога да си спомня аз точно, но по тяхно време лихвата беше над 6%. Сега говорим за 3 пъти по-ниска лихва. Накрая, господин Станчев. По време на заемите, които трябваше да взимат, за да се финансира НЕК, за да финансира Белене, лихвата беше 4,5%, между 4,5% и 5%. За Белене, вероятно, би била 6%. Доволни ли сте от най-вероятното влизане на Макрон в Елисейския дворец? Има една много интересна причина, която на мен ми се струва добра за България. Макрон, като човек, идващ от банковия сектор, обича да възприема реалности такива, каквито са. И затова той поддържа идеята на Европа на така нареченото 2 скорости. Иначе, така, да, кой каквото може. Това е голямо предизвикателство за всички, които не се държат добре и не търсят най-добрия вариант за членство на техните собствени страни, което означава, че
те не трябва да спорят за повече бюджет, примерно, от комисията, а те трябва да си погледнат собствената градинка и да видят къде трябва да пуснат вода, къде трябва да изкубят бурени и на кой главен прокурор да сложи шапка на главата. Доволен ли сте от това, че се повдигна въпроса за цената на природния газ в рамките на тази антимонополна процедура на Еврокомисията? С едно изречение. Това се очакваше комисията да го направи и тя го направи. Да, но в България те първа станаха ясни на широката публика. Една група, в която и аз участвах, но тези две седмици, когато това се обсъжда, аз не мога да участвам, повдигна този въпрос доста отдавна, ако не се лъжа, преди две години. Хубаво е, че Европейската комисия дойде на нашия къл, така да се каже. Дали ще успеем, т.е. тази група, правителството и така нататък, ще успее да направи нещо смислено като предложение. В момента не мога да кажа, но се надявам, че да. Добре, много благодаря, Красен Станчев, председател на управителния съвет на Института за пазарна икономика.